Мисля, че добре се получиха спиците, ако да кажа, че направо почти много станаха. Почти тези се доближават до немските, казвам. Добре изглежда, кой ще каже? Здравейте на всички. Днес съм решил да продължим с капата, която почнахме. Ама първо трябва да обработим спиците. И така. Значи сега поизисках една спица. Ето вижте как става. Перфектно става. Направо става като нова. Обработена е с препарата и боядисана. Преди една минута може би я боядисах. И така. Така трябва да станат всички спици. А те в момента изглеждат по този начин. Може би малко шкурка ще трябва да се отмине, една шкурка. 240 минавам. Това не са всички спици, дори са киснат в препарат, за да изпада ръжата. Това е спиците, които трябва да са готови след препарата, просто голяма разлика. Но ето ги и тук разлика едната, другата. Може да направите съпоставка на това, което се получава в края на краищата. Има голям ефект. Също така има и доста заигравка. Още нещо, което не беше дошло на къл, но след като се боядисат, трябва и първо даже преди да се боядисат, трябва резбите да се изчистят. Аз ги чистя с телена чечица и ги прекарвам с не с мечик, защото нямам. Не мечик ми излявам с фашка. Ами, може и да я, може да няма. Сега не съм ми накъл. Мисля, че нямам. 2,5. Мисля, че май 2,5, май няма. Мисля, че нямам. Както да е. Но прекарвам ги с някои от гайките, нали. Вземам една гайка и смазвам ги самите резби и то съвсем лекичко. Просто да се зачистят и като се смажат и че вървят. След като почна да вече ги боядисам и са готови за нареждане, нареждам ги и като нареда гайките, преди да ги нареда, леко смазвам всички гайчици. Идеята каква е? Когато почнете да правите регулаж на капата, нали, трябва да може да се въртят лесно, а не да се скъса някой спица, защото и такъв случай може да се случи. И то е доста неправително. В случай, ако не сте купували нови спици и ползвате оригиналните спици и скъса една и нямате откъде да извадите, изобщо не е приятно. Та мисълта ми беше, че реално погледнато, сега като боядисам, като зачистя всичките, ми става днеска, може би още съм се разсънал, като зачистя всички спици и са готови, мисля да ги нареда в някакъв стиропор нещо и да набуча самите резби да набуча в стиропора, за да мога аз или в дъска, може би, пак става. Когато ги нареждам, нали, трябва да ги боядисам, мисля да ги боядисам на един път. Самите спици да се запазят, резбите им, нали, да не се боядисат, за да може да върви гайката по-лесно. Абонирайте се канала, докато не сме забравили. Видеото ще е интересно. Всяко едно абониране е напълно безплатно, което е много добре. Ако искате да ме подкрепите, може да тук долу има едно благодаря, едно копче. Тук долу, малко по-надолу. Има едно копче благодаря. Тези благодарности са развитието на канала и видеята, които правя. Ако гледа и как се прави седалка, да направите сами седалка, може да видите следващото видео, някъде тук трябва да е. Следващото видео, което реално погледнато всеки издава си парите на човек, който да им направи седалката, след като можете и вие. Не е трудно, аз щом си ги правя сам, значи не е трудно. Но там следващото видео, ако искате да го гледате. Така, сега да се върнем на спиците, защото реално погледнато много време се забавяме с капа, пък трябва да излиза на пазара, деца века.
от тя стои още тук, не е направена и не е окей. Ами, да започваме. Трябва да се шкурят всичките спици. Всички спици трябва да се шкурят. Или поне тези, които са готови за шкурене. Може би тях първо ще бодисам, да те са, може би ще бъдат първата копка на сгубяването. Но няма да бързаме да сгубяваме. Всяка една гайчица трябва да бъде също и огледана. Някои колеги правят друг начин. След като гайките са готови и са почистени, те са мисингови, не знам как да ги натопя в този препарат за ръждата. Дали няма да ги изчисти. Не бях се замислял за това. Мисля, че трябва да успея да ги зачиста, да си играя да изкуря гайка по гайка. Имам една капа, но по-второ го подадах да ви покажа. Когато гайките са полирани, страхотно е. Полираците те са мисингови и на фона на никела, който е лоскавия никел на обръча, и спиците са лоскави, и барабана лоскав. Абе, страхотна комбинация се получава. И чист, нали, е доста потруден. Сега аз търсях първо гайки, само гайки да купя. 36 гайки, няма да струват милиони. Поне гайките да са нови, много ви вървят комплект. Една гайка върви с гайка. Една гайка върви с спица. Или спица върви с гайка. Както искате го разберете. И няма кеф идеята. Тъй като те, мисля, че 36 спици бяха 136 лева? Не знам. Няма се представя. Трябва да видя всъщност колко е струва. 36 спици. Мисля, че над 100 лева бяха 36 спици. Абе, по принцип е хубаво, примерно с новите спици ще се получи много добре. Ама ще се скъпи капата още повече. Тъй като, примерно, една капа, айде да речем вашата капа, взимате, окей. Но един образ струва 55 лева. Добре, то е 55 и доставката 60 лева служете. 60 лева обръча и оттам насетне още, да речем, 150 лева за спици. Става 210 лева. За една капа. А в случай, ако имате още, примерно, казвам само за една капа, а пък имате още една, става 420 лева да ги направите двете капи. Не е много. Ако правите пълна реставрация, имам предвид не само капите да са перфектни. Двигател, резервоар, фар, всичко да е абсолютно чисто ново или поне реставрирано в много добро качество, много добро, нали, качество, да, реставрация. Айде, тя боята е ясна. Боята може да, нали, тя не е чак толкова сложно да е приболисати нещо. Но отплеснах съм много. Да се върнем сега на спиците. Като цяло, реставрацията за едно моторче, каквото и да е, визирам балканчата, излизат солено. Защо? Солено излизат, защото части по едно, че са скъпи. Нали, например, един стоп струва 200 лева. Не е окей, 200 лева за стоп. Айде да, изглежда супер, но примерно 200 лева на стопче. Не е добре. Само за стопче. 210 лева дадете за една капа, 420 за двете. Нали, тук станаха 600 кусор лева. 600 и нещо лева. А пък си до никъде. Оттам се почва, примерно, в случай един аз пък може да си купите, има заместители, от Ява се, че там 50 кубика някакви. Те бяха почти същи като балканче, само отзаре, дето е заглушител, там е малко по-тумбер. Общо взето, аз покрай същия. Така, там един, какво беше, 120 лева или 150 лева беше един аз пък. Много добре, прилична цена. И тук станаха 1000 лева само глупости. Гумени, там изделия, там разни гумички, тампончета, тала-бала. Станаха 1000 лева. 1000 лева само до тук. Ами боята. Това е. И боята, примерно, служете 340 лева за боя. 1500 лева само до тук. Пъто може да нямате сток.
ай 150 лева седалка за Twitch, ако не ви се дава 150 лева за седалка, може да направите сами. Плуват се от сайтовете Калуфа, обработвате омарината, обработвате до напрена, сгубявате, слагате омаринките и сте готови. Елементарно, ще покажа в следващото видео, както казах. И така, продължаваме сега нататък. Това се за шкурка. Ама бързо пак става. За една спица може би 2 до 3 минути с заигравката. Може да стане. Искам да благодаря на всички, които ме подкрепяте в тези години, които съм в канала на YouTube. И благодаря, че ме подкрепяте, благодаря, че ме следите, благодаря, че ме гледате клиповете, благодаря, че ме харесвате клиповете. Изцяло благодарен съм за подкрепата и за всичко до сега до тук. И за помагането всъщност, защото и ми помагате, нали, в моето развитие на канала. Не съм професионален майстор, не съм професионален видеозаснимач или нещо там, като се казва, оператор, видеооператор. Но старая се да направя нещо, което, нали, все още се уча за видеооператорството, да снимам и така нататък. Старая се по някакъв начин. Сега гледам и колеги, нали, как го правят, що го правят. Проучвам сега все още и благодаря за търпението. Късмет ли? Да, ум, ръкъл, глава, подишател, глава, шамандура, няма значение. Който се сеща да пише в коментар. Акъл, море, глава, теячка, почвам се изменя. Дали се получава? Мисля, че добре се получава. Шона беше предвиден точно в това. Да, бе. Просто ще го фърлям, ма. Сега го видях и какъв шо е на почалата. И сега тук ще сложим останалите 3 спици. Вместо да си цапам пръшата. Ето го начина. Купих си експортния модел. Декидирания резервоар, който остане. Пълен комплект, почти пълен комплект за 100 лева. За 100 лева, да, направо невероятно. С табелката, която пише там на английски медиен България и т.н. И в то пълен комплект с черния километраж. Това е направо супер находка за 100 лева. Ай, излиза ми 120 с доставката. 20 лева ми излиза доставката. За 120 лева чиста пара ми излезе целият мотор. Супер яко. Двигателът леко е затегнал, но това въобще не ме плаши, защото двигатели колко ще си има, колко ще има. Пък и ще го правя него двигател и ще го направя да работи. Всичко има. Аспоси, километража черния, с черния цифроблат и всичко, което е запознато. Просто това е много рядко вече да се намери. И имам резервуара, той е качен там. Ударен но аз ще го умагиосам. Това е... Това направо не мога да поварам. Може да се страя, да се стартя, да го кажа. Исках да го запазя за по-друг клип, примерно, по-друго видео, но за сега стисках зъби и накрая викам, да споделя с вас. Мен ми хареса идеята, че го вземах за тия пари, направо като жива кражба беше. И гледна точка на това, че няма ги и много редки са. И най-ефтиният вариант е 500 лева. Аз ако му правя двигател да работи и всичко останало там, фарове, топчета да се свети, да такова мога му взема 780 лева, зависи от състоянието.
ако го понаправя, може да взема една добра сума, нали, от него. Те на стен ден мога да му взема със сигурност, защото е спортен видео и ако работи, както казах. Аз си го купях да го продавам, с цел продажба или нещо такова. Купях го, защото нямам така. И ама той е разгубен и е там един човек, той е такъв. Табелката му паднала, има табелка, но най-вероятно него ще го оставя за продаване. А този, който вземах сивия, ще си го оставя за мен си. Те спици си мисля, че трябва да са поизсъхнали. Станали. Да си изсъхнали. Да, добре изглежда. Мисля, че добре се получиха спиците, какво кажа, че направо почти много става. Ами това е, общо взето нови няма да станат. И това е обръча, който съм сега хубаво е да огледаме обръчите и да ги разничам махните на обръчите, които цапат зверски зверски. Може човек да се изнерви, като го измахова, капата. Или пък направо нямам търпение да я направя. Много малко детенце, когато се разпакова подарък на бързо, да отвори подаръка и да види какво съм подарил. Да. Ползвам ви отдавна тия обръчи, купувам ви един сайт. Те са абсолютно тайландско производство. Това не ми пречи, че са тайландски. Доста здрави са обръчите и добре направени. Сега първите дни бях купил, бяха немски. Някакъв мотор или италиански, не, немски бяха. И мога да кажа, че почти тези се доближават до немските. Казвам почти, ония бяха малко по-добро качество и нямаха тая щампа, която имат тези. Да. И това няма много ме дразни, тая щампичка. Ама купуваме каквото има, защото пък може да няма нищо. Да. Ами... красота, направо заслепява очите. Мага. Право облак мечеш. Въпросът е... има ли спица вътре? Ако го държи твърде дълго вътре, може и да стане... да не се наложи да вадите нищо вътре, защото всичко да се е изтопило. Представете ли се изтопят спиците? По-важното да не ги забравяте вътре, защото не толкова дето се стопят, не се пръсне шишето и тогава става проблем. И сега вадям инструментът за вадене на спици от шише. Тъй като трябва да видим какво се е получало. Ако са готови, ще ги държа повече. По-дълго време вътре, да. Това е моята идея. Вадя, слагам вътре. Защото
топлова водичка си сложа. Всъщност не знам колко време трябва да ги държа вътре. Докато стана. Ама доволен съм в лекото апарат. Спестяваме доста труд. Американците ги ползват. Има един приятел, който живее в Америка и започна да реставрира мотори. Коли мотори, както бъде. И един, който се занимава най-много с коли, ползва точно такъв препарат. Сега не е точно този модел, тая марка е, но такъв препарат ползва. Така че обясни го и жълът попие. И моторият разсъвърва също. Той казва, че той е най-добрият вариант. Малко. Хубаво е да ги буди сам. Желателно. Да. Ама трябва да ги избърша първо, да не съм мокър. Те, кутията може да я приберем вече, свърши си едната работа. Тук имах един парцал. Но няма сила да ги скъсвам. Корам материя. Мъчно. Тренирал съм Шаолин 2 секунди и половина. Тъй, вече имам парцал за предвидените неща. Малко да се забършим, да им се набие плотчето. Това ще е малко изгорисано. Така. Това е тази дума изгорисано. Не съм чул. Даже и аз не знам. Тъй. Сега вече мога да завърша спиците и да им се нарадвам. Добре изглежда, а? Какво ще кажете? Малко катралеж. Те съм ги наредил спиците сега. И така ще ги пръсна и ще видите после какво ще стане. Ако ви е харесало видеото, абонирайте се канала и един лайк нагоре.